По думи на собственика, не е чистен основно и не е смеена вода от 6 месеца. Само почиства от време на време предното стъкло. Задното стъкло не е успял да го изчисти, направо има цели черни налепи. Гъбата на филтъра е тотал щета. Това е резултата от нередовна поддръжка. Ето го оригиналният цвят на камъка. Ето какво е станало отгоре. Когато даже нямаше кеп да изловиш рибката, се използва буркан. От варовика е останала една следа, която с карта се чисти доста трудно и пада голямо търкане. За целта може да използвате такива стъргалки, които са с нещо като браснарско ножче. С тях става много лесно. Така, изчистихме стъклата и сега в момента ще сифонираме дъното. Излекувахме аквариума. Сега ще ви покажа крайния резултат.